Ей, по-добре да натиснете канала, са. Това е много добре. Бро, знаеш ко? Деца знае лице. Ти знаеш ко съм? Ей, пикчеринг. Ей, кото става момченца. Ко става? Не. Хеликоптер. Кажи мамата. Как да отворя? Бре, децата. Ти си съм арки, бич. Как изглежда? Така. Виждам реката. По-голяма от него си я виждал. Този път трябва да говорим. Ти не можеш, няма да стане. Ти си малък. I can subscribe. Бич. Кое е сърце, бро? Аз ми знак преди сърце. Виж, снимката ми. Колко съм процента хубав. Не знам какво пише. Но съм майчета. Видим снимката ми. Е, така изглеждам. Вижте ме. Ей, Мерик. Виждате ли ме? Не. А сега? Къде е Боко? Ало, котава! Заключиш ти! Хайде, бе! Котите! Къде си? Всичко! Чета? Тук е Майнкрафт, бро. Всички. Това е Майнкрафт. И виж. Виж. О, добре. Това е по-добре. По-ще по-добре. Ето. В небето. Се скачих. Ние сме в Fortnite map! Момчета, чакай! Момчето! Какво става? Ей, защо? Скрайбнете. Нага се скрайбвайте. Това е нещо. Чакай, не. Идва по-набързо. По-набързо. Това е колко бързо може на това нещо. Не си тръгвайте. Защо тръгвате, бе? Не си тръгвайте, не!